това видео бих искала да поговорим за един от най-често обсъжданите ни въпроси, а именно кои са дрехите, които да избера за йога практика. Моето мнение е, че всяка дреха, която ви кара да се чувствате удобно и комфортно, е подходяща. И въпреки това, най-подходящи за йога са дрехите, които са прилепнали по тялото, за да има минимум необходимост те да бъдат коригирани, поправяни по време на практика. И тук идват допълнителните въпроси относно коя марка да избера. В своята практика аз съм опитала почти всички налични марки на нашия пазар и спрях своя избор върху две. Първата, за която вече има записано видео в моя канал, и втората бих искала да ви представя днес, защото тя е най-новото ми откритие. Това е марката XCMix. Тук са нещата, които поръчах от тях, последната ми поръчка, и бих искала да разгледаме заедно. Преди това, какво ми направи впечатление в тази марка? Тя е създадена от известна корейска йога преподавателка и специалист по дигитален маркетинг. Като една активна жена, която прекарва дълги часове на постелката и съчетава с допълнителна дейност, създателката на XCMix е търсила онази формула, която ще позволи максимум комфорт по време на практика и в същото време ще гарантира удобство по време на практиката и удобство при поддържане на дрехите. Изключително лесно почистване и бързо съхнене, което е важна характеристика за всеки човек, който не разполага с много време. Аз избрах за себе си да пробвам клиновете и топовете, с които съм в момента. В момента съм с XCMix Black Label Clean с най-силната компресия и топ в цвят праскова, тъй като цветът на 2024 година е прасковен мъх. Така че за тези от вас, които биха искали да бъдат и модерни на постелката, може би този топ, с който съм в момента, ще представлява интерес. Нека сега обаче да разгледаме един клин, който също е от серията Black Label, изключително висококачествени продукти, който е с средна компресия. Ето, представям. Какво е уникалното за тези дрехи и онова, което привлече моето внимание? Тези дрехи са едни от малкото, дори аз не съм срещала други на нашия пазар, които имат разтягане в 4 посоки. Разтягат се хоризонтално по този начин и се разтягат вертикално по този начин. Това прави дрехата изключително адаптивна. Тя буквално прилепва по тялото и не е необходима корекция. В интензивните Power йога практики, когато направим кратка почивка, ние спираме, за да върнем дъха, да върнем присъствието си вътре в нас и в тялото. И това е момента, който ми прави впечатление, че в залата настъпва корекция на аутфита на дамите. Всички мои ученици започват да дърпат клиновете, да оправят блузките, да приглаждат косата. И по този начин тези разсейващи фактори ни пречат по време на практиката. А когато имаме дреха, която буквално е прилепнала по тялото, тя не помръдва, независимо от интензитета на практиката. Точно това привлече вниманието ми и ме накара да направя този разговор днес с вас, за да помогна на повечето от вас в избора. Освен разтягането на дрехите, което ви показах, материите са много нежни и много тънки, много финни и те наистина успяват да оформят тялото заради компресията, която предлагат от една страна, но от друга страна нямат този дискомфортен натиск и стискане. Друго нещо уникално за марката, което ми прави впечатление и изключително много харесвам, са ушивките и шевовете. От външната страна виждате,
шевовете са много естетични, а вътрешната страна на клина е много важно да отбележа, че шева е по същия начин. Това няма никакви крайчета, никакви твърди части, което е много важно за цялостния ни комфорт по време на практика. Харесват ми и цветовете. Този е в зелено. Знаете, лилаво и зелено са моите любими цветове, които отговарят и на моята марка 3D Love. Друго нещо, което за мен е много важно, е изчистените и минималистични стилове в дрехите за йога. Затова, защото няма агресивни цветове, няма миксиране на цветове, което да има една допълнителна агресия и разсейващи фактори по време на практиката. От гледна точка на цени, тези дрехи на XCMix са в по-високия сегмент. Със сигурност това, което ми прави впечатление, тъй като ги ползвам вече повече от 2 месеца и не исках да правя видеото преди да съм имала известно време опит с дрехите, за да се уверя как те се представят в дългосрочно приложение. Аз практикувам йога всеки ден по минимум 1 час и максимум 4 часа на ден, което предполага висок интензитет на употреба на дрехите и много често пране. Един комплект, който аз ползвам, се пере минимум 3 пъти в седмицата и тук щастливата новина и най-добрата новина е, че ги пера в перална машина и се чувствам абсолютно спокойна. Не е необходимо да ги пера на ръка, материите са изключително здрави и издържливи. Не забелязвам промяна в цветовете на тези дрехи, които използвам и не забелязвам промяна в самия текстил в резултат на прането в автоматична перална машина. Много са стегнати, представят се доста устойчиво до този момент. Нека сега да разгледаме и топа, с който съм, който стана моят най-любим топ, не само заради това, че в цвета на 2024 година, прасковен мъд, а и защото предоставя изключителен комфорт по време на практика. Избрах за зеления клин, избрах топ в бяло и това, което искам да ви разкажа за него, първо, че има много здрава, от една страна е доста семпъл, от друга страна ни предоставя доста здрава и устойчива комбинация на презрамки и гръб, така че да ни позволи максимум свобода на движението, което е ключово важно, особено за моите Power Yoga и йога латес практики. И в същото време здрави презрамки, които подпомагат оптимално поддържане на бюста, особено за дамите с по-голям бюст, това е от особено значение. Това, което ми харесва в този топ е, че има изключително здрав и силен ластик. Вие виждате колко дебел е ластика от една страна, от друга страна той е много здрав и много фин и нежен в същото време. Отново, липсата на всякакви ръбове и всякакви дразнещи елементи от дрехата са грижливо отстранени. И тази функция на текстила, която позволява разширяване и по хоризонталата, и по вертикалата, прави топа изключително адаптивен за всякакви размери на чашката. Обичайно аз имам проблем по избора на горна част на дрехи за йога, заради структурата на моето тяло, но с дрехите на XCMix това вече не е проблем и съм изключително щастлива, особено за горните части, които по принцип са най-трудни да мога да намеря такава, която да прилепва към тялото, да дава комфорт и да няма нужда от корекция по време на практика. Друго нещо, което бих искала да обърна внимание относно тези дрехи, е, че те са както практични, удобни по време на практика, така и много бързо, след пране, имат много бързо изсъхване. Това е важно, затова
това, защото в зимния сезон, знаете, това е важно за хората, които практикуват често, като мен, разбира се, но аз обичам да разполагам с дрехите си, защото често избирам дрехите спрямо настроението, в което се намирам в конкретния момент. Също така бих искала да обърна внимание на факта, че размерите са леко умалени, тъй като корейските размери са малко по-малко от европейските. Стандартно за себе си аз нося размер M, докато в XMX обичайно взимам L за клин. И нека да погледна, да, и топа също е L. Това е нещо, което може да проверите в страницата. Има много прецизна таблица с размери, но не на последно по важност място, и екипа е изключително любезен и сътрудничи. Можете да се свържете и в страничката на XMX в Instagram с тях. Много бързо отговарят, може да се свържете с тях на всички посочени координати в сайта, а разбира се, винаги може да пишете и на мен. Като линк на това видео ще оставя продуктите, които обсъдих, така че да може да намерите в техния сайт. А като мои верни последователи получавате и 10% отстъпка, който ще напиша с кода, който аз имам. Можете да използвате и при покупката на дрехите на XMX може да ползвате отстъпка от 10%. Каквито и допълнителни въпроси да имате относно тях, аз съм на разположение. Винаги може да се обърнете към мен, може да се обърнете и към страничката в Instagram на XMX и надявам се да чуя в коментарите обратната ви връзка, след като пробвате тези дрехи. Ако това видео ви е харесало и ако харесвате моите йога практики, ще съм много благодарна да натиснете камбанката, да се абонирате за моя канал, както и да харесате видеото, да оставите коментар. По този начин вие ме подкрепяте и ми помагате да продължавам да правя повече видеа. Пишете ми какво друго ви интересува, за какво бихте искали да разкажа. Често ме питате за храни, за хранителни добавки, за козметика. Ще очаквам в коментарите въпроси, какво да бъде следващото видео, на каква тема бихте искали да говорим. Благодаря ви много и до скоро!